Здравейте, приятели! Добре дошли на моя YouTube канал. Знам, от няколко дни не съм снимала просто нещо. Не ми е добре ли, просто нямам време. И обещавам вече да наваксвам и ще продължавам вече да снимам. Така, днешния влог, както видели долу в описанието, приготвям се дрехи за тренировка. След около поне 2-3 часа са на тренировки, но просто искам да съм готова, защото тогава няма да имам време. Пеша ще ходя и на това ще съм ужасно много преценена. Защото мама не се чувства добре, трябва да съм мамиче, за първи път ходя. Но това е. Така, сега. Опа. Така. Така хора. Добре. Се спря. Готови сме. Сега. Задължително ще е бюстието. Така. Задължително бюстието. Ама задължително при всяка цена. Тук вече не знам. Нямам идеи. Пълно е тук с тениски. Гардероба ми е пълен, но нямам никакви си идеи. Сега това ще е бюстието. Ще продължаваме да търсим. Пералната и сушилните ще видим да има по-хубави. Такова спалнята. В нормална спалнята да видим дали има. Хора, тук и малко ще. Опа, ти били пред очите ми. Хора, всичко е било тук и аз не виждам. Сляпа баба съм. Сляпа баба съм. Така. Хора, търсих с тая поза. С тая блуза ще съм 100%. О, хора, тя е намачкана. Трябва да я огладим. Така. Ама долу. И там вече не се трябва да ходим да кушаш. Така, блузата и бюстието го пазим. Гащите. Стена бе. Хора. Чакай, че се събере така. Така не обичам. Хора, ти винаги гацето съм да нещо. Добре, нямам какво да облека. И мама почва. Ама, накрая никъде някой, защото мама, докато ти кажеш великите, аз да ти приготвя дрехи. Не, хора, не мога. Няма да точно. Опа.
Тук няма нищо. Няма. Един чорап. Хора, сега искам да... Ето, почти съм готова. Мисля да съм с... Аз ще съм задължително с тези чорапи. С тези чорапи, които... Къде ви е другия? Хора, вече съм напълно готова. Даже сега мога да отида вече. Намерих си кашите. Другия чорап не мога да намеря. Ето това, който е те, може да се разпъне. Сега. Аз накрая да проверя прането. Да, ще прането. Хора, изчакайте. Мама, може да направя да проверя прането, да взема коша и да се намери един чорап. За тренировките. Аз се приготвя и да се оправя стаята. Чорапи за тренировките. Не, като другите. Направо взема кожа, защото да не дрехте в спалнята. Пора направо взема целя кожа. Ама... Първо това ще го оставя тук. Ей, сега ще дойда. Така, хора. Сега ще оставя тук. Ау! Така, хора. Ще сгъвам прането. И да. Така, хора, сега. Вижте. Снимам клип. Как хора сега? Просто ще... Ой, хора, чакайте малко. Ей, сега ще дойда. И да, хора, продължаваме. Не кой знае колко дрехи съм гънала. Ама...
И така хора. Ето сме ги чорапките. Хора. Хората ще ви оставят тук. Пак паднах. Така хора, сега оставя буза, пък много трябва да я сгъвам. Хора, много мразя да сгъвам къси тениски. Хора, много по-миришат. Мама, не знам с кой облекочител ги чисти, но просто миришат уникално. Number. Come on, baby. Хора, готови сме. Сега, къде чу? О, храп! Мамо! Нищо. Хора, вие как го изключих. Нищо. Вау. Много по-миришат.
хубаво. Хора, да видим колко е часа. Хора, след малко трябва да спомня, защото ще ви нямам да изпишем клипа, а ще излизам с една моя приятелка. Да. Хора, знаете, просто мама дойде. Сега и... И да, хора, извинете, просто как казах, втори път мама дойде и се наложи да изключва малко. Мамо? Да. Добре, как може толкова с хартия да напишеш? Погледни. Лампата. Да, прониква, знае. Ето пак. Нещо. Много гадно. Хора, и другото ми бюсти. Разтори ми се, че мама с някой говорим. Престорило се. Така. Хора. Така, хора. Готови сме. Сега да... Само изчакайте така. Дойде да го оставя кош. Сега ще дойда. А хора, сгънах го и сега е време да отидем да го приберем. Сега.
хора. Така. Сега ще бъда с ето тая блузка. Ето тая блуза. Тия чорапки. Бюстието. И той клин, който е много интересен. Не знам за какво, по какво. И да. Сега. Мамо! Това и сега хора, имам тук малко свършим моята работа и се връщам, защото ми е голям хаос и малко трябва, мале хора, трябва да излизам. Малко трябва да излизам и затова по-бързо. Ще сме готови. Сега леглото да си поправим. Измелки. Хора, не мога да си го правя, защото моето лего... Хора, легото ми е малко. И пак не мога да го правя. Ще съм готова. Хора, готова съм. Готова съм с леглото. Сега да си го фърлим. Това още ми. Мамо! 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 Я виж. Виждай през прозореца. Мамо! Какво сега? Дай ми една топичка. Ще да фърля кукъл. Томато ще да кажа.
Sada си много изправена. Добре. Както чувала. Каза, той не се сети, докато не чувала. На коша. Вървам до тук и сега е много добре. Какво сега? Ще го оставя тук, защото трябва да нося много турби. Оставям го тук. И ще го оставя тук. След малко ще се върна и да. И така, хора, сега стана даже и 40 вече. Ние се разбрахме. Вече стана... Не. Вече стана 2 без 15. И аз трябва сега да завърша с този клип. И да, това беше от мен. Абонирайте се за канала и служете по една каманка за клипа. И харесайте.